Има и доста печеливши професии. Кой печели в тези трудни времена повече от преди? Вижте. Хора с доскоро много печеливш бизнес все по-често остават на улицата. В условия на свиващи се пазари обаче има и такива, които продължават да правят добри пари. Едни от тях са психоаналитиците и сексолозите. Извадихте късмет, че имам малко празно време. Това, че човек има проблеми някакви в бита, няма начин да не се отразят проблеми в неговата душевност, в неговата сексуалност. Доктор Илия Врабчев твърди, че по време на криза страдат най-много три вида хора. Едните са така наречените лоши песимисти, за които всичко е лошо, другите са максималистите консуматори, които искат всичко на момента. Третите са с сексуални проблеми, породени от несигурността и нестабилността, в която живеем. Ето за това е необходим психотерапевта, сексолога, лекара. Счетоводителите също са доста печеливши във времето на финансова криза, защото бизнесът на всички останали е в ръцете им. Работата на счетоводителя е определяща в такава икономическа обстановка. Големите и силни адвокатски кантори в САЩ са и големите печеливши от кризата. Валентина Петрова е управител на средно голяма счетоводна къща. За нея работят 24 души икономисти и юристи. Дружествата, които освобождават персонал, създават достатъчно работа във връзка с освобождаването на този персонал. И носят добри приходи на тези хора. Има един сектор, който въпреки кризата или пък именно заради нея носи все повече свежи капитали – екологията. През 2008 година печалбите в екологията са с 2 милиарда евро повече в сравнение с 2007. Условията на финансова криза, въпреки това тази индустрия или този сектор, ако така може да се нарече, бележи ръст. Според еколожката, бизнесът, който отваря зелени работни места и инвестира в екологията, е осъзнал, че ако не в настоящия момент, то със сигурност в бъдеще ще се превърне в най-печелившият бизнес. От години Столичната община се опитва да разреши проблема с самонастанилите се хора.